Добра среща в студиото ни Денашенската музика, драги приятели. Днес при нас ще звучи музика от северозападния български край. Тя е различна, интересна и емоционална. Ще ни представят нашите и ваши гости. Виртуозните музиканти от оркестър Видин с ръководител Вени Петков. Днес има какво да чуят и видят любителите на старата градска песен. Някои хора мислят, че нейното време е отминало, ние обаче сме на друго мнение. Поканили сме един чудесен народен певец, който пее хубаво не само старите народни песни, но и старите градски песни. Цветан Банев. На Цветан Банев ще се провожда именитият акордеонист Димитър Ангелов, който е автор и на аранжиментите. Той е тук заедно със своя син Румен Ангелов. При нас отново са танцорите от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев и хореографи Рангел Вангелов и Радослав Тодоров. Продължаваме веднага с музика и едно интересно и характерно за северозападния край хоро. Абдай и оркестър Видин.
Вени Петков, уважаеми зрители, ръководителя на оркестър Видин е вече при мен. Добре дошли в Иденашенската музика. Благодаря. Да си поговорим за началото. Началото на оркестър. Началото в тази формация е преди около 10 години. Започнахме заедно да работим по-голяма част от оркестъра към читалище Цвят. Народно читалище 1870 Цвят. Като оркестър към танцовият състав там. И така, леко по леко започнахме да мислиме да записваме най-вече нашия фолклор. Местната традиция, на това ли се опирате, на интонациите от Видинския край, местната традиция? Най-вече на това. Най-вече записваме музика от нашия край. Къде се изявите ви днес? Къде свирите? Ами да ви кажа, най-много имаме и концертна дейност с танцовия състав на читалището. По различни фестивали, събиране? По фестивали, така? Ходене, на събирания. По тържества, по сватби, канят ли ви? По сборове, да. Свириме, свириме програми на тези кораби, които пристигат в нашия град. В този край има още музика, която още не е записана. Нещо невероятни местни песни. Моите млади колежки, които са изключително талантливи, завършили музикалната академия, народно пеене. Лора Асенова и Николета Валентинова. Те има какво да черпат от там, от този край и в бъдеще да запишат, с което ще бъдат много интересни. Сега ще чуем точно една от солистките ви, Лора Асенова, която ще ни изпълни песента Авиаца. Оркестър Видин и Лора Асенова.
черни. Самой под мандрей убита мать, вьется туман батарни. Всъщност песента, която току-що ни изпя, се казва как Вияца, Вияца, така ли? Да, Вияца, Вияца. Какво означава точно това? Означава живот и животе. Откъде е тази песен? Не смея да кажа. Защо? Защото има няколко твърдения. Първото е, че е румънска, второто е, че е сръбско-влашка. И какво? И аз не се наемам да кажа откъде точно произлиза. В този смисъл. Аз помислих да не те обвини някой, че я пееш. Не. Добре. Песните на Северозападна България, естествено, да бъдат в репертуара на такъв оркестър, какъвто е Видин. Песните, които вие двете пеете, какви са? Откъде са? Как ги намирате? Ами аз предимно пея песни на нашият известен изпълнител от този край, Кайчо Каменов. Всъщност аз съм и от неговото село. От село Винарово ли? Да. О, браво. Искам да използвам случая да поздравя всички от село Винарово. Обичам и, разбира се, и други стилове народна музика, но предимно се придържам към северняшката и предимно неговите песни изпълнявам. А ти, Лора, какво друго? Разбира се, аз изпълнявам песните на Кайчо Каменов. Аз съм от, между другото, град Брегово. Така? И понеже съм воинка, ние с нашия оркестър изпълняваме и много... Опитваме се да запазиме този език, този диалект, тази традиция. Аз мисля, че това е чудесно, защото това от една страна в самите местни песни има такова влияние и от Румъния, и от Сърбия. Така един особен привкус имат тези песни. Нищо страшно няма да се пеят и така наречените стари влашки песни. И съвсем естествено е в репертуара на този оркестър да има и такова влияние и такава музика. Освен Кайчо Каменов, намирали ли сте други така изпълнители от по-старо поколение или живи носители, възрастни хора, от които нещичко да научите или вече го няма това? Ами аз, например, от старите баби на село, така? Всъщност съм ходила при тях и съм... От Винарово? Да. Намирала ли си нещо по-различно от това, което пее Кайчо Каменов? Да, има много различни песни. Добре. А при теб? По същият начин. Единствената разлика е, че при мен песните не са на български език. Да, това го знаем. Да, на влашки. Слушала съм и много харесвам песните на Асенка Янева. Фолклора никога няма да изчезне българският фолклор. Ние като млади изпълнители ще се опитаме и да вкараме нещо ново, нещо съвременно, без да бягаме от стилистиката, за да се харесаме и на младото поколение. Така, това беше Лора Асенова. Николета Валентинова е другата солистка на оркестър Видин. Сега ние ще чуем една много стара и красива песен в твое изпълнение, Цонината майка. Айде, заповядай! Цонината
соне. Каква на мамо пусти да остана че аз се разболе за моето първо любе, мамо, майчице. Продължаваме веднага с музика, уважаеми зрители. Към оркестър Видин ще се присъединят и танцьорите от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми, за да ни изиграят хорото Юрешката.
Още едно много интересно изпълнение предстои да ни представи оркестър Видин в днешното ни издание. Това е виртуозна закачка, оркестър Видин и Вени Петков. Thank you.
Сега е ред, уважаеми зрители, в студиото да зазвучи една малко по-различна музика. Както обикновено казват, стара музика за млади сърца. Първото изпълнение на Цветан Банев е «Не оставяй сърцето без любов». Цветан Банев, Димитър Ангелов и Румен Ангелов. Сърце без любов, любовта е балсам за душата. Не оставяй сърце без любов, любовта е чувство свято. От любов сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставяй сърце без любов, не оставяй. Любов сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставяй сърце без любов, не оставяй. Обичам те, жадувам те и ще грешня на цялата. Обичам те, жадувам те и ще грешня на цялата вселена. Сърце без любов, любовта е от огън и чувства. Не оставяй сърце без любов, любовта е цяло изкуство. От любов сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставяй сърце без любов, не оставяй. Любов сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставяй сърце без любов, не оставяй. Обичам те, жадувам те и ще грешня на цялата. Обичам те, жадувам те и ще грешня на цялата вселена. Уважаеми зрители, днес в нашото студио за първи път гостува Цветан Банев, един изключително интересен певец, който с еднаква любов представя не само стари градски песни, днес той ще ни гостува основно с това, но и народни песни от Северна България и не само от там, и авторски песни на фолклорна основа, с които сме те виждали на Пирин Фолк. Кажи сега, като начало за разговора, къде страстите и така предпочитанията са по-силни към фолклорната музика, старата градска песен, авторската или... Както хубавите народни северняшки песни, имам една друга слабост. Вие споменахте. Това са старите градски и шлагерни песни, особено тези, които са се доказали в времето и са устояли. И към днескашна дата те са така наречените вечни песни. Обичам да ги пея, защото намирам тая музика, че е много красива, интелигентна, силно въздейства върху сърцата и душите на хората. Затова и реших да направя един албум с такива песни. Смятам, че има много хора, които обичат тази музика
Кой слуша тези песни днес? Бих казал, мисля, че ти можеш да дадеш най-верния отговор за това. Бих казал, че има много познавачи, познавам така? Такива и изпълнители, които със завидно майсторство изпълняват тези песни и работят върху развитието на тая шлагерна музика. Опитвам се и аз да допринеса моя дан за това. И така създадохме този албум. Ти каза авторски, това означава, че музиката е твоя, това, така ли? Това означава, 10 песни направихме по моя или музика. Или заедно с Митко, да. А аранжиментите и виртуозният акордеон, който се чува в песните. А всичко, добре, текстовете откъде са? Ще ви кажа, това е всичко, каквото се сетите. Останало е на Митко Ангелов. Добре. Ползвал съм текстове на доказани текстописци, добри поети. Ако ми позволите да ги поздравя, Пейо Пеев от Ямбол. Има една Николина Пенева, русинска поетеса. Okay. Имам и някои мои авторски текстове. Значи можем да кажем, че ти си нещо като продължител на една много стара традиция, свързана с градските песни. Тоест продължаваш всичко онова добро, натрупано във времето. Поздравявам те още веднъж за всичко това, което правиш, за албума с стари градски песни, за другите ти изяви, да си жив и здрав. Сега ще чуем, това пак е авторска песен, Край Дунава. Заповядай. Моят зов за любовта, знай любовта, но
си видя щастие и много тъга. Но мила малка беби и не разбра моят зов за любовта. Знай, любовта носи ми тя щастие и много тъга. Щастие и много тъга. Щастие и много тъга. Димитър Ангелов, уважаеми зрители, вече при мен, за да си поговорим. Добре дошъл в единашенската музика първо. Благодаря от сърце за поканата. Да си поговорим за акордионистите преди и сега. Твоето мнение, твоето виждане, какви бяха изпълнителите на този виртуозен инструмент преди, какви са сега? Ами, много неповторими имена има в българската народна музика. Особено първите, от които и аз съм се учил, като Борис Карлов, Коста Колев, Иван Шибилев, Иван Кирев, да ни пропусна някой, които дадаха тласъка на българската народна музика за акордеон и така ни завладяха. Аз още като дете слушах радио, тогава нямаше телевизия. И стоях отдолу под стълба, а горе имаше един говорител. И там слушах Борис Карлов и съм се учил от него. Да си поговорим за Асеновградският народен оркестър. Не, Асеновградската народна група я създадохме през 1965 година. Млади момчета се събрахме, току-що се уволнили и започнахме репетиции. Искаме да покажем нещо по-ново от по-старите музиканти, които бяха по това време, като Садовската група, Първомайската група, Леновската група. И по стила на оркестър хоро, които свириха предимно концертно, те свириха. И ние също се постарахме малко да вложим и концертно свирене в нашата музика, въпреки че представяхме повече на сватбени тържества, на семейни празници, но участваме също на концерти. Също така, през 1972 година образувахме квартет Устни хармоники и родолюбие. Един концертен състав. Бяхте много популярни с това, да. Много екзотични, интересни. Много, много, много. С този състав обиколихме целия социалистически лагер. Австрия, Германия, Франция два пъти, та чак до далечна Япония. И така, прославяхме нашата народна музика навсякъде по света. Работил си с много известни изпълнители, разбира се, сега си с Цветан Банев, но аз искам да спомня, че си работил много и с Костадин Гогов. Какво учиш от певците? Как се работи с тях? За мое голямо щастие, да се каже, успяхме с Костадин Гогов да сътворим последния му албум. Малко преди да се отиде от този свят, той ми гостува една седмица у нас. Направихме ги нещата, като предварително беше ми дал песните, разбира се, половин година по-рано. Аз ги обработих, аранжирах и така ги записахме. И добре че сме го направили, защото това остана наистина за поколенията. Цветан спомена, че аранжиментите са твои с музиката, която той и ти се представяте сега в единашенската музика. Ами Цветан, толкова много се допаднахме и като приятели, като хора, като колеги и като душевност най-важното. Да чувстваш музиката както той. Е, чувства така и аз съвместно и така ми вървяха нещата. Да направя отсвири, да направя хармония, да направя всичко с негове топъл и кадифян глас и да излезе нещо много-много сполучливо. И аз мисля, че се е получило наистина нещо много-много сполучливо. Благодаря ви за този творчески тандем. Благодаря. Сега продължаваме, уважаеми зрители, със следващото изпълнение на Цветан Банев. Песента се казва Раздяла.
си тръгваш и ме оставяш ти. Дълбока рана в сърцето да кърви. Нали за тебе бях единствена и всичко друго, друго бе лъжа. Защо забрави клетви и мечти, че от любов от тебе изгорях. Нали за тебе бях единствена и всичко друго, друго бе лъжа. Не си отивай, чуй, върни се ти, да започнем от начало, любовта в нас гори. Не си отивай, чуй, върни се ти, да започнем от начало, любовта в нас гори. Не си отивай, при мене остани, да върнем пак любовната игра с песента, която ни събра. От мен и Бога прошки мъщи, не си отивай, при мене остани, да върнем пак любовната игра с песента, която ни събра. Не си отивай, чуй, върни се ти, да започнем от начало, любовта в нас гори. Не си отивай, чуй, върни се ти, да започнем от начало, любовта. Уважаеми зрители, днешното ни издание ще завърши с още една много красива песен на Цветан Банев. Клетник в любовта. Довиждане до следващата събота. Грешнице в любовта, по ласките нежни, погледи страстни, вече са спомен сега. Беше ти моя мечта, грешнице в любовта, по ласките нежни, погледи страстни, вече са спомен сега. Само тъга носи ми тя любовта и страдаз. Клетник съм в любовта. Само тъга носи ми тя любовта и страдаз. Клетник съм в любовта.
без мен и малко светлина, малко надежда пак да открия моята вечна любов. Няма ли слънце за мен и малко светлина, малко надежда пак да открия моята вечна любов. Само тъга носи ми тя любовта и страда нас. Хлебник съм в любовта. Само тъга носи ми тя любовта. Клетник съм в любовта, клетник съм в любовта.